Ако цените времето си и искате наистина най-доброто за вас, без излишни ходове, предприемете кредитна консултация преди огледа за имота. Кредитната консултация ще ви спести много, ще ви насочи в правилната насока колко може да изтеглите, ще ви бюджетира сделката и ще ви насочи в правилния път. Защото много често по време на кредитна консултация се оказва, че наши клиенти могат да си позволят да купят много по-хубав имот, защото разполагат със средства, които им позволяват да изтеглят по-хубав кредит. И обратното, когато те са надценили себе си и средствата си, се оказва, че ние ги приземяваме тежко, като им казваме, че може да изтеглят доста по-малък кредит и не могат да закупят този имот. Затова, дали оглед или кредитна консултация, всички знаем вече, първо е кредитната консултация. Трябва да знаете колко точно ще може да получите като кредит от банката, преди да тръгнете да гледате имоти. Не губете своето време и това на брокерите. Бъдете ефективни и се консултирайте с вашия кредитен консултант. Кредит Център БГ.